3 е сакрално число. 3 се дели на 3. Трети епизод на Междузвездни войни е най-добрият. 3 е повече от 2. С 3 завършваш училище. Стават 10 години от албума Faces на Мак Милър. Също 127 години от смъртта на Алеко. А пък днес би празнувал 120-я си рожден ден сюрреалиста Салвадор Дали. 3 години са доста, за да израснеш. Да станеш друг човек. Да направиш 3 проекта и 3 пъти повече грешки. Да преживееш раздяла, загуба и разбито сърце. Да продължаваш да опитваш въпреки провалите и да се учиш в процеса. Да се научиш пак да обичаш и хората около теб, и себе си. Да разсмиваш другите, да разказваш истории. Да се научиш да се смееш на себе си. Преди 3 години направих едно видео важно за мен и за този канал. Щом го направих, си казах, защо не и още едно. И така си казвам с всяко следващо от последните вече 3 години. Мисля и че стават малко по-добри с времето, но това вече вие ще прецените. Започнах Third Eye Productions, друго важно нещо свързано с тройките. Очаквайте нови неща там скоро. На 3 години децата придобиват съзнание. Учат се да броят до 3, откриват и опознават света, изграждат свой собствен такъв и го преобръщат. 3 е баланс. 3 е знание. Достатъчно време е минало, за да си мисля за промените, които вече са се случили. Но в същото време тепърва започвам и понякога се чудя какво ми се прави за напред. Понякога не знаеш докъде ще те отведе едно решение. Някои са незначителни, но някои наистина ти променят посоката на живота за добро или за лошо. 3 стъпки на всеки един проект са идея, реализация и резултат. И колкото повече ги правиш, толкова по-добър ставаш. Вече съм променен, но все още не съм там, където искам да бъда. А къде е това там? Също не знам. Знам само, че не трябва да спирам. Никога. Никога не спирай и ти. Прави неща, пробвай и тъпите идеи, защото дори те са по-добри от неосъществените. Пътят никога не спира, само посоката и интензитета се променят. А това променя и теб. Затова keep going и каквото си мислиш, че ти се прави, прави го. Аз вече тръгнах. Започваме след 1, 2, 3. А можем само да растем. От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната, от корена до короната. А можем само да растем. От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната, короната. Слушай саундтрака на едно падение с много върхове. В крайна сметка не сме убедени до какво ще доведе. Само аз знам, що за път съм минал. Растежни разкъсвания между унеса на улицата и устрема умствения. Какво сме видяли, значение няма. Какво сме разбрали от видяното, Мони спечели обяда. Затова жлът Цезаря човека с нещата и немат по-добро от тата си, майка им шева нещастна.